Здравейте, приятели! Аз съм Флора NJ и сега ще направя ревю на моите оръжия. Извинете, че се чува толкова силно музика, но оттатък право дядо са пуснали радиото и поради някакви причини не мога да затворя. Така, наредила съм ги. Тук са ми оръжията, тук са конструкторите, тук са излишните части, извън нинчите някои, които не съм сложила. Тук са ми бъгитата, тук са скримерите, тук са ми поставките. Така да започнем с... Тъй като съм най-наблизо, ще започна с конструкторчетата. Имам 3 такива от този вид. Тъмно червенко, синьо и оранжево. Тези се слагат, сега ще ви покажа как се слагат. Ето така слагат, но няма да ги закопчавам повече, защото едва ги отварях първия път. И ето тук се слага оръжието. Тези са тъмно сини, а тези са прозрачно червени. Чакайте. Това са конструкторчета вид триъгълник. Тук също имам едно синьо и едно червенко. Тях не съм ги използвала никога. Тук имам 2 чернички. Те по принцип май се слагат на поставките. Извинете, ако виждате кокошка. Покривката ни е на кокошки с яйца. Както и да е, тук имам една единствена част от този вид, която всъщност е от този дракон, който всъщност е тук. Ето тук отзад, както виждате, има такива части. И тук, но аз, тъй като загубих едната, махнах и другата и остана тази. Да почна с оръжието, защото това главно ми е темата. Тук са ми прозрачните мечове от Джей. Това са ми златните мечове. Първите два са от Лойд, а третия от Ния. Имам 2 черни меча. Единия ми го подари един мой приятел, който мисля, че беше от Моро, а другия е мой и е от Ния. Този сивия мисля, че е от Гармадон. Тези 3 ботояги, ето тази светлата е на лошия Сенсейво, тази е на Гармадон, а тази забравих втората на кой е. Това са мечовете или вилиците, както ги наричат повечето ми приятели, не знам защо. Тези са на Джей, тези са на Ния, това не помня откъде, мисля, че от този комплект и си го направих. Това са шуригените на леда на Зейн, това са буздогани. Този мисля, че пак е от Гармадон. Този... Не, всъщност, аз се обърках. Този сивия от ето този комплект с дракона, а този жълтия не помня. Това е техноострието на Кай. Нищо падна. Ето го техноострието на Кай. В принцип беше тази червена част, но тъй като техноострието ме е с жълта и махна червената и сложих тази жълтата. Така, тук съм наредила оръжията на лошите. Този сивия буздоган пак е на този, да, но го сложих там, защото имам още един буздоган. Това пак е на този призрак, който всъщност се казва Riot. Да. Това оръжие, честно казвам, ми е любимо, много ме кефи, нищо, че е на зъл. Тази брадва ми я подари един мой приятел, не знам на кого е. Това копие не помня от кой ми беше, от кой директно го използвам на Клаус, когато си играя. Този кокъл е на скелета. Това нещо мой приятел ми го подари. Има много подарени оръжия. Това оръжие при него беше на
таковата. При него беше на Моро, но аз го използвам за Сливан, един от прислужниците на Чен. Това вървеше от комплекта с дракона. Не знам всъщност какво, даже не го използвам. Това нещо ми го подари Lego Ninjago Studio Eli, защото тя има и такова, забравих какъв, и тя има два такива различни свята, но тя ми подари този, други забравих какъв свят е. И аз го използвам за Python, тъй като в момента ми единствената змяна, че имам в моя град още две. Така, това бяха оръжията. Сега ще ви покажа. Чакайте да си подредя тези конструктори. Сега ще ви покажа бъгитата. Така, това са двете бъгита на лошия Сенсейво и на Ния, тъй като те вървят от една серия. Заедно с скримърчета. Това скримърче отзад е на лошия Сенсейво, а този скримър е на Ния. Това са ми стойките. Тази ми е от Лойд, тази ми е от Ния, тази ми е от лошия Сенсейво, тази ми е от Джей, най-различната във всички. Тази имах една кутийка 2 в 1 с Зейн и един скелет, но и двамата ги дадох, но пак получих скелет. Това е от тях. Тези другите две поставки не знам на кой са, забравих. Така, сега ще ви покажа излишните части. Така, това са краката на Лойд, бъганите крака. Щом са при мен, сега ще ви покажа какво им е бъганото. По принцип трябва да има дупчета ето тук, а то няма и е ето тук. И вижте как е всъщност. И няма такава част, която да ги проводе в едно и да ги закрепи за тялото на Лойд. Така, това не е излишна част, но нямаше къде да го сложа. Това е кралския кристал, който знаете, че е от четвърти епизод на моя филм Безименни сучки участва. От трети или от четвърти, не съм сигурна. Това е една резервна ръчичка от комплекта с дракона. Имах една от Лойд Гармадон, от Лорд Гармадон, но от Сенсей Гармадон пак се бъркам. Но я загубих и това е от дракона. Това е бронята на скелета, която в момента не използвам във филма, тъй като знаете, че в последния епизод скелета беше се престорил на Нинджа Зейн. Това е... падна една част. Това е маската на Лойд. Не мога да слагам, защото имам твърде голяма. Тези две сини части са за да се правят оръжия, но мен не ми хрумва никаква идея с тях и не се получава добре, затова не правя с тях. Това е от техноострието на Кай, но аз ви обясних. Сложих кафявата част, тъй като ето така изглежда и не виждам такава червена част и затова я махнах. Така, това беше клипът. Надявам се да ви е харесал. Харесайте, коментирайте, се абонирайте за мен и да, чао!